Джак Кенеди, който е икономист в британската компания за набиране на персонал Indeed. Джак Кенеди, икономист от британската компания за набиране на персонал Indeed. Здравейте, Джак. Здравейте. Да започнем с въпроса, защо правителството на Великобритания планира въвеждането на схема за краткосрочни визи за граждани на ЕС? Идеята е да се подпомогне, да се реши проблема с недостига на работна ръка, особено в хотелиерството и ресторантьорството, където особено след Брексит динамиката е много неблагоприятна. Искаме да помогнем на хиляди хора между 16 и 30 години да могат да работят в Великобритания и това означава че също, че британските младежи също ще могат лесно да пътуват в Европа. Как пазарът на труда в Обединеното кралство ще подобри нивата си с въвеждането на схема за краткосрочни визи? Тези схеми за младежка мобилност биха довели хиляди допълнителни работници, които биха помогнали за подобряване на икономиката, без да се повишава нетната миграция, която е политически чувствителна, а тя беше и рекордна през миналата година. Хората са много чувствителни към тези данни, така че схемата е доста практична стъпка за подпомагане на британските бизнеси, които страдат от недостига на работна ръка и искат подпомагане от правителството. И това е един от начините, по който правителството решава този проблем. За кои европейски държави ще се прилагат повече схеми за младежка мобилност? За момента се разбра, че британското правителство търси правителство Испания, Франция и Швейцария, но някои отдели, някои министерства искат да разширят схемата и да тя да обхване всички европейски страни членки. Това може да варира в различните държави като възрастов критерий и вариантите на работни места, които могат да заемат кандидатите. Това все още се дискутира, но в правителството има хора, които биха искали тази схема да обхване колкото може повече хора. Как идеята ще помогне за липсата на ниско квалифицирани работници на британския пазар на труда? Тя ще помогне да се реши загубата на достъп от страна на европейските работници до британския пазар след Брексит. Когато Великобритания напусна Европейския съюз, британските бизнеси вече нямаха достъп до европейския трудов пазар и сега вече е много по-трудно да бъдат доведени работници за нископлатени работни места, защото те трябва да отговарят на новите имиграционни правила на Великобритания. При този нов режим трябва да се отговаря на някои определени умения, на определена образователна степен, за да се квалифицирате. Но това решава от работна сила сектори, които традиционно разчитат на подобни работници. Какво означава това за работниците? Вече казахме, но какво означава за работодателите? От гледна точка на работодателите, това ще означава, че ще могат да доведат млади работници между 18 и 30 години, без да се изисква спонсорство от работодател. Ще могат да доведат хора, които са изключения, които не влизат в тези критерии за имиграция на хора с висока квалификация. Така че те ще могат да използват тази схема, за да запълнят свободни работни места за нискоквалифицирани работници. Кои отрасли ще подкрепи схемата?
Ще подкрепи редица сектори, типично най-нископлатените позиции, където основно това е сектора на ресторантьорството и хотелиарството, който изпитва трудности поради липса на всякакви служители, като сервитьори, домакини, кабериерки, но също така ще окаже влияние на други индустрии, например отделът за околната среда към правителството би искал да доведе повече европейски работници, които да работят в селското стопанство и рибовътството. Освен това, относно грижите за деца, ще стане много по-лесно за европейци да идват да работят в Великобритания. Така че наистина ще бъдат повлияни условията за наемане на работници. Да разгледаме въпроса как се представя британският трудов пазар. Какви са последните данни? Това, което виждаме в момента е наистина, че след един много силен период през последните няколко години, когато имахме постпандемичното възстановяване, в момента трудовият пазар постепенно се охлажда. Той отстъпва от тези високи нива, но що се отнася до свободните работни места, те остават 20% по-високи, отколкото бяха преди пандемията от COVID. Безработицата в Великобритания е много ниска, но остава все така ниска, въпреки покачването през последния месец. Има твърде голямо търсене на работници, а в същото време недостатъчно предлагане на работна ръка. Това означава, че бизнесите също наемат. Каква е средната заплата в страната и кои фактори й влияят? Средната заплата е около 32 хиляди паунда на година. Тя се увеличава поради комбинация от напрежение, твърде високата инфлация, трудностите, които работодателите срещат в намирането на служители, и много от тях повишават заплатите, за да се опитат да привлекат и за да задържат служителите си. Така че при последните данни видяхме, че всъщност годишният ръст на заплатите е от 7,8% на годишна база, който е най-високия процент на ръст в историята. За повече от година и половина заплатите растят по-бързо, отколкото цените, макар и с 0,1%, но все пак това е един добър знак за работниците, които преживяха един труден период, когато инфлацията при потребителските цели беше много висока. Какви са правителствените стратегии за пазара на труда в Великобритания, за да се справят с влиянието на инфлацията? Недостигът на персонал се счита за една от причините, която допринася за инфлацията. Правителството иска да се опита да предприеме известни мерки по този недостиг на работна ръка. Това определено е едно от нещата, които могат да се направят, за да се опитаме да намалим инфлационния натиск. Видяхме министърът на финансите, който обяви редица различни схеми в последния бюджет. Видяхме инициативи, които да накарат повече хора да се включат отново в пазара на труда. Видяхме данъчни реформи и някои политики, които да привлекат повече работници на трудовия пазар и да се помогне на повече родители да се върнат на работа. Но колкото по-дълго стои инфлацията висока, толкова повече се увеличава загрижеността, че работниците ще поискат по-високи заплати, това ще увеличи на своя ред цените, и Великобритания се опитва да реши някои от тези проблеми с недостига на персонал като ключ към останалите
най-големите проблеми на пазара. Какви са последните данни за безработицата в Великобритания? Последните данни показват, че безработицата е 4,2%, която се е покажила от 3,5% преди година, но все исторически остава твърде ниска. Освен това, британският пазар продължава да бъде доста затегнат с 4,5 милиона безработни. Има все още и много незапълнени свободни работни места в икономиката. 1,4 души са тези, които са отговарят на тези критерии. Какво е мястото на чуждите работници и особено на тези от Централна и Източна Европа? Чуждестранните работници имат важна роля в нашия трудов пазар. Около 18% от работещите тук са родени в чужбина. Те са силно представени в някои сектори, като например ресторантерството и хотелиерството. Там работят 28% от чуждестранните работници. Сектора на транспорта и складовия сектор, технологиите също са големи работодатели за работници от чужбина. Наблюдаваме, че ролята на британските работници се променя след Брекзит. Виждаме, че много нископлатени работодатели изпитват трудност да намерят работници на тези нископлатени места, които остават незаети при тях. Така че в момента се разглеждат и мерки за допускане до британският пазар на хора от други страни извън Европейския съюз. Наблюдаваме голям интерес от много държави, особено държави като Съединените щати, Африка, Индия, които са готови да заемат работни места в здравеопазването и технологиите. Така че се забелязва една промяна в съотношенията на британския трудов пазар. Thank you so much for this interview. Много благодаря за това интервю. Приятен ден. Thank you. Благодаря ви. Джак Кенеди, икономист в британската компания за набиране на персонал Indeed, се включи при нас, за да коментираме последните данни от пазара на труда в Великобритания и, разбира се, идеята за въвеждане на краткосрочни визи за работници от Европа.